Здравейте! Току-що ЦСКА отстрани, победи и отстрани Локомотив Пловдив за Купата на България. Може би виждате зад мен сектор Г, който поздравява червените играчи и вече с мисъл за дербито в неделя поздравява своите футболисти. Идеята ми беше да видите сектор Г, който поздравява играчите на Стойчо Младенов, след което да обобщим в няколко минути какво се случи днес. Да, чуват се още така зад мен, леко се разсевам възгласите на пътствията, на дъхването преди матча с Левски. Винаги, когато предстои двубой с сините, вечно дерби, винаги публиката на ЦСКА, предполагам и тази на Левски, надъхва своите любимци за това, което предстои. Но след малко към това, което предстои, какво се случи днес? ЦСКА прагматично победи Локомотив Пловдив. Думата прагматично бих използвал най-вече за поведението на червените през второто полувреме, когато при резултат 2 на 0 до почивката те съвсем спокойно, разумно, хладнокръвно доиграха матча и по никакъв начин не позволиха на Локомотив дори да опита да върне интригата в двубоя. Всъщност, през цялото време Локомотив нямаше дори 2-3 минути надмощие на терена. Да, няколко възможности в първата най-вече минута и в последната на първото полувреме и една ситуация през средата на втората част на Димитър Илиев. И общо взето това бяха опциите пред Локомотив Пловдив, но крайно недостатъчни за победа тук на българска армия. Така червените частично се реваншираха за онази унизителна загуба през есента тук с 3 гола на българска армия. Онзи хетрик на Георги Минчев дълго ще се помни. ЦСКА е на полуфинал, след като изтегли, може би, така най-трудния като съперник, най-здравия блъсък бе това. Едва ли сте забравили, че от последните 3 издания на турнира за Купата на България Локомотив Пловдив спечели 2 трофея. Един е именно в финален матч срещу ЦСКА. А сега за Локомотив дойде отпадането на етап четвърт финал. Те пък от своя страна в навечерието на пловдивското дерби срещу Ботев. Стойчо Младенов излезе с най-доброто, с което разполага към този момент. Нямаше наказани футболисти, нямаше сериозни титуляри, които да са контузени. Имаше възможност обаче да промени малко схемата. Отдавна не бяхме гледали Грем Кери по крилото, действаше днес като флангови футболист ирландецът, като явно Стойчо Младенов леко ще поостави на резервната скамейка Яник Сони Вилсхут. Днес холандец се появи в игра за последните 15 минути, но за сега явно това ще са вариантите, като да не забравяме, че днес не играе Маурисио Гарсес, който съм сигурен скоро ще бъде ползван още по-усилено в двобоите. ЦСКА свърши своята работа. Най-напред Жорди Кайседо отпуши червените с хубав негов гол. Отново показа впечатляваща бързина по десния фланг, нахлу диагонално в наказателното поле и промуши топката между краката на вратаря на Локомотив Пловдив. Минутки по-късно Георги Омов кара своя гол. Да, благодарение и на късмета и рикошета в кръка на бранител на смърфовете. Но като цяло ЦСКА си ги изготвиха Локомотив Пловдив и ще си ги хапнат за вечеря. Казано на бейсболен език, първата седмична база бе превзета. Остава сега втората база да бъде превзета. Задължително е пред ЦСКА успеха и в двата матча тази седмица. И не толкова, разбира се, и заради това, че двубоят за шампионата е срещу Левски,
Но ЦСКА там трябва да продължи да си гони до последно своите шансове. Дали ще си бил Ботев, Враца или Левски, се дават по 3 точки. ЦСКА не може да си позволи повече отстъпление. Тази сутрин Лудогорец в рамките на 20-тина минути пуснаха две съобщения на официалния си сайт за представянето на двама чисто нови футболисти, закупени вчера. Един бразилец, един израелец бяха представени днес, представете си. ЦСКА нищо не направи и в последния ден на трансферния прозорец, така че Лудогорец няма да се предаде. Напротив, Лудогорец тяга много сериозна селекция. Другия въпрос е ще успее ли или не, но Лудогорец е категорично решен да се бори на всички фронтове у нас и отново да се стяга за сериозно присъствие в Европа, така че това е предизвикателството пред ЦСКА. С тези, които днес биха Локомотив Пловдив плюс минус още 2-3, те първо предстоят много тежки битки и не може изобщо да се говори за невзимане на 3 точки в неделя. Още повече, че евентуален неуспех срещу Левски ще донесе и психологическа тежест върху червените в близките седмици. Днес нямаше много публика на Българска армия. Изключвам сектор Г, на който по традиция бе доволно пълен. Много оправдания биха се намерили. Много аливита. Студено време. Матч се игра на почти на 0 градуса. Работен ден. За друго не се сещам в интерес на истината. Тъй като билетите съвсем поносими, отборът ти върви, направи две поредни шампионатни победи, съперника изключителен дразнител, ако щете и от фенска гледна точка, малко хора идват на Българска армия. Не знам кое е това, което би събудило позадрямалата армейска общност и публика. Тя я има. Тя събра 500 000 за има няма една седмица. Вчера, например, Левски се похвали, че тяхната нова кампания е събрала за 20 дни 500 000. Тази същата сума червените събраха за двойно по-малко дни. И то без да се добавят приходи в клубен магазин, тъй като такъв няма, други там инициатива и всякакви голяма част от приходите за Левски, че ги споменавам, за пример, дойдоха от домакинството им, където напълниха стадиона срещу Локомотив Пловдив. Червените ги има. Те са готови. Не е въпроса в парите, билетите. Не знам защо. Айде, приеме, че днес наистина студено. Локомотив Пловдив ти е, дразнител ти е. Джавката се постоянно с тях. Крошарските се закава, подиграва ти се. Вика, тия сме ги били тук още от не знам си какво, преди да почне матча. Крошарски малко да намали. Така се канеше и на Левски, и на ЦСКА. Срускаха го за 2-3 седмици. Днес, идвайки на матча, се притесних, че полицията беше повече от публиката. Айде, после се понапълни доста сектор Г. Само сектор Г. Имаше сигурно над 1000 полицаи. Тук, аз не знам, бронетранспортьори, бронежилетки, някакви страхотни неща навън, постъпите към армията, около футболните игрища и ресторанта. Имаше толкова много полицейски коли, че си помислих тук, не знам, не искам да давам точно в този момент някакви нелепи групи примери, ама на друго място, където се водят военни действия, не е струпана толкова полицейска и военна сила, колкото тук. Да, миналия път се биха. Окей, станаха тупаници тук пред сектора на пистата, ама чак пак толкова полиция. Ами това в някаква степен отблъсква. Не знам, отплеснах се малко по темата, ама прекалено беше набиващо на очи. Елате, феновете на ЦСКА, знам, че ги има. Да е някакъв отбор, който те първа да трупа фенска маса, не е. ЦСКА е един от двата гранда. Това няма за какво да го говорим. Публиката е на лице. Отбора върви, стабилизира се след нелепия хикс първия кръг през тази година. Победи в следващите два матча с този 3 за купата, продължава напред, върна си на Локо Пловдив, днес добре игра, тотално неутрализира играчите на Сашо Тунчев. Елате, има дерби,
в неделя, няма оправдание, почивен ден, два след обед, повече от това няма какво. Елате, защото ЦСКА го заслужава. ЦСКА се бори на всички фронтове тази година, на три фронта, влезе за втора поредна година в групите на европейски турнир, продължава да диша във врата на Лудогорец, вече и полуфиналист в турнира за Купата на България. Какво повече? Елате, подкрепете си отбора. С това ще завърша. Неделя, каквото Сабе покаже, за мен е чисто спорттехнически ЦСКА е фаворит в този матч, но там вече нещата могат да се развият по всякакъв начин. Ще ги коментираме веднага след двубоя. А сега останете още няколко минутки, тъй като предстоят много интересни прогнози, които ще направим благодарение на нашите партньори от WinBet. Два мача ще прогнозираме, ще видим, може и три. Нека караме по ред. Какво е интересното в тиража на WinBet? Купата на Англия, FA Cup, Ливърпул срещу Норич. Избираме този матч. Ливърпул е още под въздействие на спечелената девета рекордна купа на лигата. Чудесен матч срещу Челси, но без попадение. Без попадение дали мърсисайдци не ги пазят именно за Норич. Въпреки това няма да ме рискувам с брой попадение, това, което бих ви предложил. Доброто е в сряда 22.15. От мен първо полувреме, крайен резултат в полза на Ливърпул. Скромно. 1.61, 1.62 в този диапазон WinBet предлага коефициента за този залог. Първо полувреме, крайен резултат в полза на Ливърпул. Мисля, че не би трябвало да има проблем предвид наистина чудесната форма, в която се намират има на Юрген Клоп. Един от най-интересните четвърт финали за Купата на България пък е на следващия ден, четвъртък, 17.30, Славия срещу Берое. Тук не бих се наел да предвидя фаворит. За мен матчът е абсолютно равностоен. Затова ви предлагам под 2 гола и половина. Предполагам, ще има доста затворена игра. Много предпоставки има за това. И едва ли, освен ако не се случи някакъв интересен и непредсказуем развой в старта на матча, под 2 гола и половина, 1.80 е за тази опция. Under, това е, което WinBet дава като ставка 1.80. Добре, в неделя дербито между Лески и ЦСКА. Все още в момента, в който правя тези прогнози, WinBet не е дал пълния лист от предложения. Бъдете сигурни, че в навечерието на матча в неделя, два след обед, ще има страшно много опции да си избирате, но това е една от най-трудните прогнози, които изобщо съм давал. Двойка ЦСКА 2.10 е коефициента за победа за ЦСКА, но имайте предвид, че тази прогноза я давам преди двобоя на ЦСКА срещу Локомотив Пловдив, преди мача на Левски за купата. Не би трябвало коренно да се промени ставката за тази двойка, но все пак имайте го предвид и изчакайте, ако искате, и другите предложения, които WinBet ще направят. Чао от мен и хубава вечер!